Ютубъри, аз съм Кай22 и сега така, значи това клипче е поставено на и мой приятел и един приятел на приятеля ми. Така, значи единият приятел се казва Флота, на другия няма казваме, той е голям маняк от София. Така, значи от много време той, приятел на приятеля ми, ме кара да пия мляко. Значи, както знаете, аз съм пил вода, сок и сега ще пия мляко. Ето е между другото водата, Девин. Минерална. Да, така, както да е. Ами, пил съм сок, пил съм мляко. Не съм пил мляко, сега ще го пия. Така, да започваме. Това е млякото. Малко. Бяло, няма да е лаво. Тъп въпрос. Нормално е, няма да е някакво тъпо, така както да е. Да го изпиваме, така. Почвам. Така изпих го. Мляко като мляко. Нямам забележка по вкуса. Нека производителя Верея да продължава да прави такова мляко. Много е вкусно, много е хубаво. Така. Надявам се това клипче да ви е харесало. Коментирайте, сабскрайбвайте, давайте положителен вод за клипчето, абонирайте се. То беше специален такъв нещо като специално клипче за приятеля на приятеля ми. Така, вижте страницата Фолтан. Коментирайте неговите клипчета. Абонирайте, сабскрайбвайте. Това е нещо като малка рекламка към него. Така, ами аз бях Кай22, надявам се клипчето да ви е харесало. Довиждане и до нови срещи.